за да избегнат плащането на такса за определената синя зона за паркиране в Гоце Делчев, много граждани предпочитат да паркират върху тротуарите в централната част на града или на отсрещната страна на улица, където има синя зона. Така паркирането в централната градска част става от двете страни на пътното платно и затруднява нормалното движение. Този проблем се забелязва особено през двата пазарни дни, понеделник и петък, когато в града пристигат около 3000 автомобила допълнително. Това освен, че затруднява трафика и пречи на безопасността на движението. От общинска администрация признават, че това е проблем, с който и те от години се опитват да се справят, но почти неуспешно. Отделно от това, ниската култура на водачите на автомобила, особено тези, които идват извън града, създават допълнителни проблеми, но това са така субективни проблеми, но ние трябва да ги решаваме. Смятам, че определено трябва да кажа, че полицията трябва да бъде по-сериозна, да си влезе в ролята на контролен орган. Ние сме подсигурили достатъчно места за паркиране. Има много паркиране, което е извън правилата, в нарушение на знаци, това не се контролира. Не се контролира както трябва. Ако след разговорите, които сме водили, не получим резултат, нали, не продължат нещата в по-добра светлина, особено в натоварените дни, решени сме в общината да ангажираме хора, които да се вземат с този процес, за да приключи и повече да не си го поставяме. Но открито ще кажа, че това е проблем, който трябва полицията се справи с този проблем и много разчитаме на партньорството и на разговорите, които сме провели с ръководството на полицията. Искам да съобщи това, че през пролетта ще започнем изграждане на паркинг в територията на поликлиниката, с който ще решим голяма част от проблема, свързан с паркирането на улица Стара планина и пика, който се получава около болницата, поликлиниката. Проблема с паркираните коли в Гоце Делчев може би ще се реши, когато и шофьори, и пешеходци започнат да спазват правилата и станат по-толерантни.